През последните години се положих основите на една нова традиция в България – да се празнува Ден на бащата. Неоспоримо е, че поради естеството на своята природа, майката на децата е тази, която е по-тясно свързана с началния период на тяхното израстване и възпитание. В българското общество обаче ролята на бащата незаслужено дълго време бе подценявана. Както един човек не може да върви напред успешно, ако не е здраво стъпил на двата си крака, така и едно дете не може да израсне и да се развива спокойно и пълноценно без подкрепата на двамата му родители. Както има достойни майки, така има и достойни бащи и те заслужават своя празник. Денят на бащата е празник, на който се чества бащинството, грижата на мъжете като родители и тяхното незаменимо място в семейството и обществото. Този празник се появява като израз на обичта и признателността не на дъщеря, американката Сонора Смарт Дот към нейния баща, ветерана от войната Уилям Смарт, който сам отглежда шесте си деца. Първият ден на бащата е честван на 19 юни 1910 година в Съединените американски щати. Празникът незабавно получава широка подкрепа от различни слоеве на американското общество и през 1972 година е обявен за официален от президента Никсън. Празнува се всяка година в третата неделя на месец юни. Постепенно този празник се възприема в различни страни на света. Цветята, които се подаряват на бащите в този ден, са червени рози. Децата изразяват обичта и възхищението, което изпитват към бащите си, като им поднасят саморъчно изработени, весели поздравителни картички или други дребни подаръчета с шеговити надписи. В страните с силно католическо влияние, Денят на бащата се отбелязва в Деня на Свети Йосиф, но общо по света, Денят на бащата е светски и семеен празник. Попитахме децата от група Малкия принц в Обединено детско заведение Райна Княгиня, какво обичат да правят заедно с тате. Ето как отговориха те. Какво работи тати? Тата работи къде оправя такива камери за небето, за звездите да гледаме. Си е кърпи. Баба работи леглата. Тате кара камион. Ами поправя асансьори и като имат свободно време, ме идва си от работа и аз винаги го гушкам. Играем на една игра с карти, наречена Уно и по някой път караме колело в гимназията. Не знам точно какво работи тати. Какво обичате да правите заедно с тати? Ами ние вечерта, когато се лягаме, четем приказки, ама когато тати е много изтощен, не четем. Понякога си играем там на футбол и понякога той не слага луките и не люле. Той винаги има много свободно време и винаги си играем с него. Четем и приказка, учим се да писам букви. Играем си. Той ми купува неща разни. Слушам го много и го обичам. Понякога, като съм на село, тати има свободно време и взима една игра на име магиотнически карти и играем заедно. Понякога храним кучетата заедно. Играем понякога на дама и понякога на криница. И с тати обичаме да ходим на село и да ловим риба. Когато тати има свободно време, с него понякога той ме учи да караме колело и си играя с него. Понякога купувам и разни неща и понякога се гушкам. Понякога той идва да ме взима от градината, прибираме се и си играем на разни неща. И понякога ми купува разни неща и ме извежда да карам колело. Коя е любимата ви игра?
Любимата ни игра е... Да играем на морски шах. Макар и взаимстван, този празник заслужава да се превърне в традиция и у нас. Добрите бащи напълно го заслужават. Поздравете своя татко!